Божия дом. Нека да се изправим да започнем. Велики Боже, благодарни сме Ти за този хубав ден. Благодарим Ти за това, че отново Ти ни даваш благовремие, за да дойдем тук на това място, където се събират светиите. Повече от двама или трима. Няма съмнение, Ти си тук. Благодарим Ти за това, че отново Ти ще ни докосваш, ще ни благославиш чрез хвалението, Господи, чрез което ние ще изказваме нашата благодарност, нашето поклонение, нашето хваление. Приеми го, Господи, и помогни на всеки един от нас от сърце да го направи, за да бъде за благословение и да се издига и прославя святото Ти име. Благославяме, Татко, всяко едно служение, всяко едно участие, благославяме молитвите и всичко, което има да се случи тук, за слава на Твоето име и за наша радост. Амин!
душа. И всичко в мен се стреми да те познава, Господи. И всичко в мен е днес копне да те прославя, да те прославя. На вечния цар да бъде слава, на Божия Син да се поклони. Възкръсна и победи. Твоята милост е голяма, твоята любов ни освободи. Твоята надежда изпълва сърцата, с теб ще живеем завинаги, завинаги. Спасител на моята душа. Всичко в мен се стреми да те издигне, Господи. И всеки пред теб да се смири и да те прослави. Да те прослави. На вечния цар да бъде слава, на Божия Син да се поклони. Всичко, което понесе смъртта си, че възкръсна и победи. Твоята милост е голяма, твоята любов ни освободи. Твоята надежда изпълва сърцата, с теб ще живеем завинаги, завинаги. Господи, тази сутрин ние ти отдаваме слава, Господи. И ти казваме, обичаме те, Исус. Обичаме те, Господи, за това сме тук тази сутрин дошли, за да ти се поклониме, Боже. И да ти принесеме жертва на хвала, Господи, заедно с цялото небесно воинство. Ние се присъединяваме към песента на ангелите, които пеят слава, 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 слава. Които казват, свят, свят, свят е Господ на силите, славата му изпълва цялата земя. Можеш ли тази сутрин да,
да отвориш сърцето си, да затвориш умът си, да започнеш да пееш свят, свят и Господ на силите, славата му изпълва цялата земя, защото Той наистина е свят и защото славата му наистина изпълва цялата земя. Ти може да не го разбираш. Знаеш ли, тази сутрин ти може да не разбираш Бога, но Той те разбира. Тази сутрин ти може да не разбираш всичко, което се случва с живота ти, но Той знае всичко. От нас иска ние да му се довериме и тази сутрин ние ти се доверяваме, Исус, защото ти обичаме, защото вярваме във всяка една твоя дума, която си казал в Словото си. Обичаме ти, Господи, хвалим те и те величаваме, защото наистина заслужаваш цялата слава и хвала. Yeah.
почет и хвала, Господи, защото Ти си единственият Бог, който заслужава цялата слава и почет, Господи. И тази сутрин, Боже, ние в единство, Боже, в един глас издигаме Твоето име, Господи. И Ти благодарим, Боже, че първо Ти възлюби нас, Боже, и даде всичко за нас, Боже. Даде Свой единороден Син, Боже, за да имаме спасение на душите си, Господи. Боже, в името на Исус имаме изцеление на телата си, Господи. Благодарим Ти за жертвата на кръста, Господи, тази сутрин, Боже. Благодарим Ти, Боже, за това, че животът ни е в Твоята ръка, Боже. И тази сутрин ние полагаме мечтите си, Господи, в Твоята ръка, Боже. Полагаме живота си, Господи, копнежите си, Боже. В името на Исус Христос пред Тебе, Господи, Ти казваме, Боже, ето ни, Господи, ето животът ни, Той Ти принадлежи, Боже, и Ти си на първо място в сърцата ни, Господи. Бъди издигнат, Боже, тази сутрин, Господи. О, в името на Исус Христос, Боже, издигаме името Ти, Боже, защото Ти заслужаваш, Боже, цялата слава и почет, Господи.
Слава да бъде на Бога, Бог е чудесен, Той е свят. Знаете ли, докато пеех тази песен, докато пеехме тази песен, аз си замислих какво е, много пъти съм се замислил, но това отново ми дойде в ума. Какво е нещото, което ни събира тук, на това място? Никой не познавах от вас преди да повярвам. И вие не се познавахте. Освен кое е нещо, което ни събира и кое е нещо, което ни кара да останем заедно. Знаете ли, аз разбрах нещо. Една дума. Любовта. Любовта. Любовта е тази, която ни кара да бъдем заедно. Можете ли тази сутрин, можем ли тази сутрин да тръгнем от тази плоскост? Че ние сме тук, защото първо Той ни възлюби и после ние възлюбихме Него. И Той ни каза: по това ще ви познаят, че сте Мои ученици. По това, че всяка сутрин по 3 часа и половина четете, всяка сутрин по 9 часа се молите, всяка вечер постите по 25 дни. Не, по това ще ви познаят, че сте Мои ученици. Любовта се познава, приятели. Любовта не може да се скрие. Можем ли да тръгнем от тази равнина тази сутрин? Че ние с вас сме тук заради любовта на Исус Христос и ще продължиме да бъдем заедно. Не защото нещо ни кара, нещо задължава, нещо ни принуждава, а защото се обичаме. Слава да бъде на Бога! Можем да седнем за нашите съобщения, защото се обичаме. Няма да стоим прави, докато те текат. Брат Данчо, благодаря на Бога, че Той те изцели. Нека да дадем аплодисменти на Бога за изцелението, което Той направи за брат Данчо и което продължава да прави. Бог е верен и Той дава сила на немощния. Добре дошли в Църква Светлина на света. Нашите редовни богослужения са както тази сутрин от 10:00, всяка неделя, докато дойде грабването. Амин. И всяка сряда от 6:30 е нашето следващо редовно богослужение. Ние имаме в петък от 6:30 вечерта молитвена служба, молитвено богослужение. Много е важно да се молим и да търсим лицето на Бога, да се молим правилно. Нашите младежки богослужения са в събота от 18:30. Всеки път, когато дойдем в неделя и започнем да настройваме, си викам: какво е станало снощи? Какво се е случвало с нощи? А то е било нещо невероятно. Младежите са забавлявали, пяли са, радвали са в присъствието на живия Бог. И така нататък. През следващата песен, която е последна, ще мине нашето дарение на любов. Знаете ли, Бог е верен. И Той ни кара да се обичаме. Той не ни кара, Той ни казва: обичайте се, както аз ви възлюбих. И чрез този акт, който ние правим на дарението, ние показваме любовта си на първо място към Него и на второ място ние помагаме за благовестието в нашия град. И по-нататък може да сложите колкото неща си искате. Няма как църквата да се издържа на земята без финанси. Ако на Исус му трябваха верни и честни жени, които го подкрепяха, и мъже в неговото служение, и той имаше каса, колко повече ние, които сме на земята хора и разчитаме изцяло на Него. Бъдете благословени в даването, което правите, в многото и в малкото, всеки според своята си сила, казва Библията, да дава, без да си мисли, че това е като една застраховка. Ти даваш на мен, аз ще дам на теб. Не. Сейте и непременно ще поженете. Знаете ли, брат Данчо веднъж ми каза нещо за чужденците, които идват тук и са много големи спонсори и дарители. Никога няма да го забравя това нещо. Те дават тук, обаче жътвата е при тях. Те дават тук в България, в нашата църква, но жътвата е при тях. Жътвата е в тяхния бизнес, жътвата е в тяхното семейство, жътвата е в тяхната църква. Тази сутрин нека да не бъдем хора, които изяждат семето за сеене. Да бъдем хора, които дават, за да очакват да поженат. Слава да бъде на Бога. Братя, заповядайте.
чудесни. Можете да седнем, вие седнахте. По-насам. Слава на Бога! Слава на Бога! Хоу! Слава на Бога! Бъдете благословени! Първо може да предложите нуждите с дигане на ръка, за които да се моли. Съгласни ли сте да имаме една обща молитва? Нека да се изправи. Ако повтаряте на глас със мен, ще бъде добре. Велики Боже! Идвам и при Тебе в името на Исус и Те молим, умий ни скъпата си кръв от грехът, които сме сторили до този момент, за да бъдем чисти сърца, чисти храмове, отворени за Теб, за да обитаваш в нас, за да общуваме с Теб, да живеем за Теб и да служим на Теб. Благодарим Ти, Татко, че сега Ти ни прощаваш и сърцата ни са чисти, в които чрез Духът Си и Словото Ти, Ти обитаваш в нас. Отче Святи, ние благославяме в името на Исус силата, която Ти отпускаш, отреждаш за живота ни, за здравето ни, за благочестието ни. Сега, Господи, в този момент да ни изпълни, за да извърши волята Ти. Благодарим Ти, че го правиш. Всичко това за слава на името Исус. Нека кажем амин. Може да седне. Където и да ходим, разбира се, ние мечтаем да отидем на много места. И в България, някъде в чужбина, по морета и Балкани. Обаче, знаете ли, най-хубаво си е в дома. Когато се приберем, отворим вратата, влезем и казвам, е това е. От дома няма по-хубаво. Няма по-хубаво от църквата ни. Това е нашия духовен дом. Това е място, където се събираме, за да общуваме един с друг, за да се поклоним на Бог, да хвалим Бог, да благодарим на Бог за всичко това, което прави. Разбира се, понякога ни се случват много хубави неща, когато мечтите ни, желанията ни, плановите ни се изпълняват. Но някога не е тъй. Някога идват бури в живота, напасти, не ги очакваш, просто идват. И трябва да се научим да ги посрещаме. Затова и темата тази сутрин ще бъде поведението ни по време на изпит. Както виждате, аз самият по време на отпуската, макар че още трябва да съм, просто дойде една буря в живота ми, в която трябваше да изпълня точно това. Трябваше да проследя какво ще бъде моето поведение, дали то е съобразно Божието Слово. За тази цел ще ви прочета от Яков, посланието на Яков, първата глава, от втория стих. Чета Яков, първата глава, от втория стих. Считайте го за пълна, голяма радост, братя мои, когато падате в разни изпитания,
като знаете, че изпитването на вашата вяра произвежда твърдост. А твърдостта нека извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършенни и цели без никакъв недостатък. Но ако на някой от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава щедро на всички, без да укорява и ще му се даде. Но нека иска с вяра, без да се съмнява ни най-малко, защото който се съмнява прилича на морски вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо. От Господа, понеже е колеблив, непостоянен във всичките си пътища. Вижте как пише. Не знам. Може би някой ще каже, сигурно това е някаква грешка. Правописна грешка или нещо друго. Считайте го за пълна радост, братя мой, когато падате в разни изпитания. Ако беше обратното, има ли съмнение, когато ни се случват добри неща? Какво правим? Първият белик е радостта. Когато си млад, когато си здрав, когато имаш добра работа, добра заплата, когато имаш добра съпруга, добър съпруг, добри деца, внуци, когато имаш нова кола, нова къща, когато можеш да отидеш навсякъде, където пожелая душата ти, виждате причини, поради които радостта ни може да расте. И да кажем, ние сме щастливи хора. Защо? Защото ни се случват добри неща. Но живота е така устроен, не може, просто няма как, както има ден и нощ, така има и хубави и лоши неща. И това са изпитанията. Но тук апостола казва, считайте го за пълна радост. Пълна означава голяма. По-голяма от това няма. Пълна означава още трайно, постоянно състояние на духа, душата. И кога може да го постигнем това? Когато се радваме в изпитание. Изпитание означава обратното на това, което говорихме до тук. Когато започваш да губиш. Когато се губиш здравето си. Какво е твоето и моето поведение? Наблюдавате ли състоянието на духа си, на душата си? Когато загубиш, нямаш нова кола, а може и въобще кола да нямаш, нямаш добро жилище, може и въобще да нямаш, може да нямаш добра съпруга, може и въобще да нямаш съпруга, може да нямаш добър съпруг, може въобще да нямаш добър съпруг, а може и да нямаш и деца или нещо друго. Какво правим тогава? Кой е белега? Всъщност, тази сутрин трябва да стигнем до този отговор, как да постигнем това състояние, как тази радост да й позволим да изпълва сърцето ни и по време на трудности, по време на изпит. Възможно ли е? Да. След като го пише Божието Слово, аз казвам да. Имах възможност точно сега, този месец, да го пробвам това. И благодаря на Бога за това и темата. Прясно, без да лицемер съм, без да ви говоря неща, които не съм преживял, говоря неща, които и в момента минавам. Така че благодаря на Бога за истинността и верността и силата на Неговото Слово. Първото извинение. Когато радостта отсъства по време на изпит, е: о, брат, ти знаеш ли колко голям
колко тежък изпит минава. Ти знаеш ли колко много бури, просто една след друга, като лавина, идват в живота ми? Откъде тая радост? И понякога си мислим, че това е извинението. Много голям е мой изпит. В очите на другите не е така, но в моите очи е огромна планина. Всяка буря, всеки изпит е една планина, която ти трябва да изкачиш и да преминеш. Това е. Няма значение колко е голям, колко е малък. Чуйте какво казва апостол Павел към Коринтинската църква. Те също минаваха през трудности и питаха, какво да правим? Защо се случва това? Имаме такъв всемогъщ Бог, велик Бог. Нали Той умря за греховете ни? Нали Той умря за болестите ни? Нали и за скърбите ни понесе страдания, болка, кръв проля? Защо? И апостола казва, вие може да прочетете по-голямата част от 10 глава на 1 Коринтини, аз ще ви прочета само 13 стих. Никакво изпитание не ме е постигнало, не ни е постигнало. Освен това, което мога да нося, освен което можем да носим. Обаче, Бог е верен, който няма да остави да бъде изпитан, изпитани, повече отколкото ми е силата, колкото ви е силата. Но заедно с изпитанието ще даде изходен път, така че да мога, да можем да го издържим. Чувате ли? Просто забравете, като оправдание да кажеш. Страшно голям изпит, ако беше нещо по-друго, да, ама виж сега, не мили хора, никакво изпитание, което идва в живота ни, не може да надвиши моята сила, която аз притежавам, за да преодолея трудността му. Бог е верен и тук е неговото присъствие, неговото участие по време на изпит. Няма да допусне, но заедно с изпитанието ще даде изходен път, така че когато силата ми се изчерпва, аз да мога да видя този изходен път, да тръгна по него и да излеза победител от това изпитание. И тук е вече въпросът. Какво се изпитва по време на изпитание? Какво се изпитва? Това е в живота на всички хора. Няма значение дали вярваш или не. Няма значение дали искаш да го има Бог или не. Има хубави мигове в живота ни, но има и тежки моменти. И по време на тежките моменти се изпитва, проверява какво е отношението ни, каква е вярата ни, какво е доверието ни, познаването ни, близостта ни, общението ни с Бога. Тоест, какво се изпитва? Моята и твоята вяра. Какво точно се изпитва на вяра? Защо казваме, че се изпитва вярата? Праведният как ще живее? Чрез вяра. Тоест, вярата е пътя, по който преминава Божието доставяне, Божията грижа, Божията любов, Божията сила, за да стигне до мен. И по време на изпитание да не съм сам, а заедно с Него. И затова тук казва, Бог е верен, който няма да допусне да бъдеш изпитан повече, отколкото може да издържа човек, но за да няма, как да кажа, случайности, да не се получи някаква грешка, заедно означава, че когато ти започва и започва изпита в живота ти, Бог вече дава, паралелно с него върви изходния път. Моята вяра трябва да го разбере това. Моята вяра трябва да го знае това, че има изходен път, в който силата, знанието, мъдростта е във вярата. Вярата има сила да разпознае, да види изходния път и има силата да извърви, да върви по този изходен път и да излезе на спасителния бряг. Какво се изпитва във вярата ни?
Една вяра каква може да бъде? Една вяра, първо, дали е жива? Как ще разберете сега тази сутра? Ето, задавам ви въпрос. Можеш ли ти да погледнеш себе си и да кажеш, моята вяра жива ли е или не? И как ще разберете това? Има ли ясни отговори? И ясни бели се, които Божието Слово ни посочва, по които аз мога да разбира, да разпозная, дали моята вяра е жива или не? Това е важно. Една мъртва вяра може ли да посрещне нуждата? Може ли да ти помогне по време на изпит? Не. Вярата трябва да бъде жива. Как разбираме дали е жива или не? И тук е Яков, пак Яков, втората глава. Слава Богу, че той обяснява цялата истина. Чуйте сега, кога една вяра е жива. Яков, втората глава, от 14 стих до края на главата, няма да ги чета всички стихове, ще прескачам, за да мога да хваним само важното, есенцията. 14 стих. Каква полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? Ако някой брат или някоя сестра са голи и останали без ежедневна храна, и от някой от вас им каже, идете си с мир, дано бъдете стоплени и нахранени, а не им дадете потребното за тялото, каква полза? Така и вярата. И тук е една голяма грешка. Когато говорим за вяра и дела, веднага си пред нас се представяме за добродетелни дела. Ето, да нахраниш гладния, да обличеш голия, да прибереш този, който няма под сло, да посетиш болния, да споходиш човека в тъмницата. Не, не. Това са добродетелни дела, прилично е, като християни ние да живеем така. Ето, брата каза, онова, което ни събира тука, е името Исус. А чрез това име се излива Божия дух, а Божия дух носи Божията любов. Божията любов е изляна в сърцето ни, чрез дадения нам Святи дух. Святия дух, когато изпълва сърцето ни, това е духът на любовта. Можеш да обичаш с божествена любов, но на първо място стои името Исус. Името Исус е това, което може да ти даде силата, мъдростта и знанието, как ти да излезеш от трудна ситуация. Не става въпрос за добродетелни дела. Сега ще ви дам три примера. Един от тях нарочно избирам пример, който много често съм го казвал и като ви го кажа, ще се сетите. Но другите два примера, от една страна ще ви бъде по-лесно да ги разберете, но те дават отговор на други, на първия пример за изпълнението му и за още един, който ще ви кажа. Първият пример е Псалом 50, 14 и 15 стих. Може би по-будните, които следят, изучават, веднага ще се сетят. 14 и 15 стих. Принеси на Бога жертва на хвала и изпълни обещанията си, обрецата си. И тогава, ден на напас, призови ме в ден на напас, аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Ето едно страхотно обещание, в което има наша част и Божия част. Божието обещание не е само 15 стих и 14. Когато задаваме, когато казваме обещанието, винаги задавайте въпроса за кого е то и когато отговор го намерите в самото обещание или някъде другаде из Словото, тогава и ще разберете каква е вашата част. Тук е 14 стих. Събрано е нашата и Божията част. Принеси на Бога жертва на хвала. Тоест, с една дума, бъди благодарен. Можете ли днес да намерите
три, четири, пет причини, поради които вие да започнете вашето ежедневие с думата благодаря ти. Казвайки това, много добре разбирам, че особено младите, силните, можещите, знаещите, имащите, си казват, какво да благодаря? Сега след малко с другите два примера ще ви кажа, кога ще дойде съвсем естествено, съвсем непринудено тази благодарност в сърцето ни. Но ето, първо, всеки ден, ако ти се научиш, това стане начин на живот, да започваш с благодаря. Благодаря ти за днешния ден. Благодаря ти за това, че се намирам тук. Благодаря ти за това, че ти имам. Че ти си мой Бог, мой Спасител, мой Господ. И може да ги наредите една дозина неща и причини, поради които да кажеш благодаря ти. И с една дума, благодаря ти, че те имам. Второто е да изпълняваме обещанията си. Вижте, нашата част. Да имаш благодарно сърце, да принасяш всеки ден жертва на хвала. Второ, да изпълняваш обещанията си, които даваш днес, в твоето ежедневие. Обрецата си. Обещание това значи. Аз ти обещавам, 10 часа, утре ще се срещнем тук. Това е обрек. Затова публично го известявам. 10 часа. Идваш утре в 10 часа, става 10:30, брат Данчо го няма. Е, сега. Ама мога да врътна един телефон. Е, за това са подробности. Ама брат ти те чака там, напуснал е работа, дошъл е, има важна среща, иска да сподели нещо. Е, сега на въпрос ще го прави. Става 11 часа и мой брат се тръгва. Брат Данчо го няма. Брат Данчо може да дойде в 11:05 или пък просто забравил. Сега, голяма работа. Обаче на другия ден, когато пак ти кажа и след една седмица, 10 часа там, ти вече ще бъдеш ли така твърд? И да кажеш, да бе, да бе. Да не стане като миналия път. А, няма бе, брат. Вижте, обещание. Вижте как изглежда смешно, комично. Ма знаете ли, че го правим? Когато го правим, ти излизаш от това обещание. Питам те, когато дойде напъст, когато дойде буря в живота ти, към кого викаш, ако твоите сили са малки, не можеш да ги преодолееш тая напъст, не можеш да решиш този проблем. Към кого викаш? Мама, тате, не могат да ти помогнат. Братко, сестро, този онце, никой не може да ти помогне. Има един, има едно име, името Исус, което може. И тогава ти извикваш към Него, Исус, помогни ме, помогни ми, избави ме от тази напъст. Забележете, викаш с цялото сърце. Викаш цялата си душа. Има ли отговор? Не. Няма отговор. И тогава питаш, защо, Господи? Виж как искрено се моля. Виж как искрено плача. Виж как искрено вярвам. И зато и към теб се обръщам. И Бог мълчи. Мълчи, защото не сме се научили да бъдем благодарни. Мълчи, защото лъжим в нашето ежедневие. Не изпълняваме обещанията си, колкото и малки да изглеждат, колкото и голями да са. Ако не можеш, ако се хванеш, че не изпълняваш обещанията, спри да го правиш. Като кажа в 10, значи 10.
Може 10 без 5, без 15 да дойда, но трябва 10 аз да съм на това, което съм обещал. Е това Бог зачита. Когато даваш обещание, първо го дават и пред Бога и след това пред човеците. И забележете, обещанието започва да работи. Ако аз всеки ден съм благодарен на Бога и това е начин на живот, и ако аз изпълнявам обещанията си, колкото и малко да са, колкото и малки, малко означава, че рядко може да ми се случва да обещавам, защото искам това, което обещая, да го изпълнявам. И малки, ще рече, не толкова големи, не толкова важни, и все пак, макар и малки, изпълнявайки ги, аз съм в моята част на това страхотно обещание. И когато дойде бурята, чуйте, това дело на вярата, колкото и малко да изглежда, дава живот. Дава живот на това обещание. Вярата ми е стъпила на това слово. Отце, аз викам сега към тебе. Избави ме от тази напаст. И един глас, врагът на душата ни. Защо бе? Кой си ти? Откъде на къде Бог ще ти отговори? Вижте, пак Петровото послание, 5 глава, мисля, че 8 и 9 стих там казва, впрочем, нека да го прочетем. Петър, 5 глава, 1 Петро, 5 глава. Това е от 8 стих. Бъдете трезвени и будни. Трезвени и будни е това. Всеки ден да стоиш в твоята част, в изпълнение на Божие обещание. И когато ти го правиш с пълното разбиране, че от изпълнението на това обещание, твоята част, тече живот от Бога към тебе. Когато дойде изпитанието ти, вярата е жива. Вярата, ти не можеш да й дадеш, да, когато дойде изпитанието, тогава да я възкресяваш. Късно е. Тя е или жива, или е мъртва. Ако ти си стъпил на това обещание, това е начин на живот, има жива вяра. И тогава по време на изпитанието тази жива вяра ще се прояви. Тогава имаш дръзновението. Чуйте 8 стих. Будни и трезвени. Стоиш в твоята част. Чуйте сега нататък. Противникът ви дявола, като рекаеш лъв, обикаля търсийки кого да погълни. Съпротивете се немо, как с мускули, с боксови такива. Не. Съпротивете се немо, стоейки твърди във вярата. Откъде ще дойде твърдостта, увереността, силата, за да се съпротивлявам? Как ще дойде към мене? Чрез мисли, чрез болката на тялото. Хайде сега да ти видя вярата. Хайде сега да видя твой Бог какво ще направи. И ти да му кажеш, не дяволе. Моят Бог, аз го призовах, аз възложих грижата си и той ще се погрижи за мен. Ама в момента има болка, няма значение. Той ще даде сила да мога да преодолея без, вижте, по време на изпит. Болка може да има. Важното е отношението ти. Как ще постъпиш? Когато идват такива изпитания, естествено е, че векът е да извикаме към Бога е нормално. Но ако не получиш веднага отговор, какво прави? Почва робот. Най-напред въпроси. Безобидни. Хайде сядай, Господи, защо мълчиш? Защо сега Бог допуска това нещо? Кой баща ще го направи това на детето си? Ама баща ми не ма пусна там в морето да отида навътре и да влезе в студена вода. Какво каза бащата на детето, когато влиза в по-студена вода? По-бързо излизай. Аз спомням моите деца, сина ми много обичаше да плува и още от малки ги водим всяка година на море. И като е топло, те са се във водата. И ние минималко, да кажем 15-20 минути, викаме, Коце, хайде излез. Устата му посиняла, защото той се във водата.
Коце, излез бе, татко, излез малко да се напечеш и това студено. Не, едва говори, устата му сини. Не, не ми е студено. Ако не го изкараш и продължава да стои, вечерта ще тигне и температура. Ето го проблем. И сега, когато аз понеже обичам да плувам и следа прогнозата, ние отидохме точно на морето, когато започнаха горещините, но все още водата не е толкова гореща. Тя е гореща, но бих казал отпред, на брега. Нали, да влезеш 100 метра до по-плиткото, там е... Какво казах? Добре, 10. Казах 100 метра за дълбочината, имате изпреди. Добре, 10 метра, когато е до тука, там е по-топла водата и може да е 26-27 градуса. Това е добре за тялото да не изтива, особено за бъбреците. Обаче, когато се влиза навътре, по-навътре, там градусите са по-малки. Водата с поне 3-4 градуса пада. Но понеже от движението, от плуването ти се загряваш и не усещаш, даже като излезе ми е много добре, но всяко едно влизане, да кажем, половин час съм на плуване и излеза, стоиш 10-15-20 минути, пак влизаш, пак половин час, 10-15 минути, пак влизаш 10 половин час и на третия, четвъртия ден вече започнаха болките. Аз си помислих, че няма проблем. И друг път ми се е случило. И продължих си така, защото времето взе да става постоянно горещо и всички хора са вътре във водата. И дойде изпита. Сега какво да прави? Изпита си е факт. И аз казах, Господи, прости ми за това, че съм небрежен към здравето си. Но аз знам, че стоя поне в изпълнението на няколко от обещанието му. Да, сега ще постоиш малко, но изпита ще мине успешно. И започнаха. Трябваше да стоим смятахме тази година малко повече да стоим с моята съпруга, защото пък на нея много добре и действата. И поне 15 нощи трябваше да стоим. Ние платихме за първите 10 и последната нощ, когато се събудихме. Впрочем, предпоследната, вече кризата беше голяма. Не можех да стоя на едно място, не можех да спа. И викам на моята съпруга, ставаме сутринта и си тръгваме. Ама добре, дека сте тръгнем, ама как ще отидеш до колата? Толкова беше лошо положението. Викам, трябва. Аз пък се притеснявах, че ако се получи по-тежко нещо, може да ме вземат и спешно и в болница или някъде другаде. И какво прави тя там? Викам, не, качаме се на колата, не знам как трябва да влезе вътре. Трябва да седна. И слава Богу, станах сутринта, раздвижих се малко, викам, ще отида до колата, отидох до колата и разбрах, че ще стане работата. Викам, давай, лека по лека багажа свалихме и тръгнахме. И се прибрах в Пловдив. Като се прибрах в Пловдив и започна лека по лека оздравяването. Не стана изведнъж. Не стана от раз. Имал съм и такива случаи много, когато дойде напаст, дойде изпит и Бог веднага отговаря, но някой път има продължителност. За да мога аз да осъзная и да разбера какъв е проблем. Защото до година не трябва да допусна същата грешка. Ако имат живот и здраве за това. Така че, вижте, изпитанието идва и Бог дава изходен път. В този изходен път лукавия ще дойде и ще ти каже, не, до тук си, свършена с теб. Хайде сега да видя твой Бог. И тогава казах, не, ще видиш, че мой Бог
ще ме възстанови. Не отидох никъде, нито на лекаря, нито на нищо. Някой мисля, че това е крайност. Не, не. Аз познавам Бога си. Аз познавам присъствието му. И аз знае, че съм в изпълнение на доста от обещанията, които текат в ежедневието ми. Това дава твърдост на вярата. Значи, първото е жива вяра. Ето го делото. И е това обещание, което ви цитирам, примерно 50-ти псалом, това е ежедневие. Всеки ден. Аз имам и причини. Ето сега второто обещание, което ще ви прочета. Това е в Матея 5 глава. Там са блаженствата, учението на Исус. Първото блаженство кое беше? Блаженни нищите по дух. Лука, когато говори за същите блаженства, същото блаженство не казва нищи, а казва блаженни сиромасите. По дух. Не става въпрос гладни, отдърпани, без подслон, без храна, без облекло, без вода. Не, не става въпрос за това. Става въпрос за дух. Какво означава блаженни нищите по дух? Ние сме ги разглеждали, тези блаженства. Те са много важни. Нищи по дух са тези, които са разбрали и нямат чувство за собственост. Тоест, аз зная, че в моя живот всичко идва от Него, чрез Него и за Него. Сега забележете обещанието на това. Ако аз разбира тази истина и стане начин на живот. Защото е тяхно небесното царство. Ако аз съм нищ по дух, небесното царство ми е гарантиран. Сега забележете как в това блаженство ето трябва да се изучава и добре да се разбира Божието Слово. Блаженни нищите по дух. Как така нямам чувство за собственост? Примерно, леката кола, която притежавам, както я имам, утре може да я няма. Аз трябва да знам, че тя е подарък от Него. Здравето, което имаме днес, това е подарък от Бога. Дарбите, способностите, талантите, които имаме, те са дар от Бога. Работата, която имаш, много добра, високо платена, това е дар от Бога. Добрата съпруга, добрият съпруг, децата, които имаш, това са дарове от Бога за теб и за мен. А ние как постъпваме ние? Ах, ти е мои две ръце. Нали? Ох, моите две ръце. Колко съм способен, колко съм талантлив, колко съм даровит. Ето, видяхте едни прекрасни млади хора, които хвалиха и славиха Бога. Те могат да го направят по два начина. Единият, вие виждате ли аз как хубаво пея, как хубаво свиря, нали? Но кое е онова нещо, което ще спира развитието на гордостта и славолюбието вътре в мен? Вижте сега, блаженни нищите по дух. Да имам това знание, това разбиране, че всичко това е от моя Бог, че това е подарък за мен, за да живея един изобилен живот. Не каза ли Христос така? Аз дойдох да ви дам живот, и той изобилен, вечен. Ей, слава на Бога! Вижте, изобилен живот в какво може да се изразява още в материалния свят. Намножаване на блага. Придобиване на много, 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 много неща. Най-голямото богатство се остава спасението на нашата душа. Второто богатство, което е, че нашето сърце, прекръщението със Святия Дух, Бог започва да обитава с мен. И то е с мен. Блаженни нищите по дух е страхотно обещание, което, когато ние го разберем и започваме да го живеем, стане начин на живот, ще те пази от развиване на гордост и славолюбие, което е мерзост пред Бога. Не можем ли да го разберем това, мили хора? И за да спрем гордостта, разбирай го така.
Всичко това, което си ти, е подарък от Бога за теб. Здраве, таланти, красоти, положение, позиция, образование, всичко. Някои искат да се образоват, не могат. Нямат възможност. Някои искат да имат добра работа, високо платена. Не могат, нямат. Дори и нямат работа някой. А ти имаш. И си благословен. Можеш ли да кажеш? Благодаря ти, Господи. Виждате ли колко естествено може да дойде това благодарността? Благодарност на Бог за твоето ежедневие, за всичко това, което ти притежаваш. Не е ли благодарност това, че имам това благовреме да дойда тази сутрин тук и да седна спокойно и да слушам Божието Слово? Знаете ли, че някъде го няма това? Някъде са гонени, някъде няма църква. Отидахме за кратко, за 3 дни в Балкана. И там се срещнахме с доста хора. Повярвайте, от сутрин до вечер. Разговори с хора, и то някой в напреднала възраст, които нищичко не знаят за Бог. Колко много въпроси имат те в себе си. Животът им е вече накрая, а те не са спасени. И те не знаят, че трябва да бъдат спасени. Ето го моето богатство. Аз имам ключ, отговор и решение за тяхния проблем. Че живота не свършва до гроба, защото когато говорим за смъртта, косите им настръхват. Те се плашат, защото не знаят неизвестност. А ние знаем истината. Вижте какво богатство притежаваме. Истината за Бог, истината за вечните неща. Как да ходим, как да придобием, как да общуваме с този Бог. Ей, това е съкровище. Кой? Кои са настойниците на тези божествени тайни? Не сме ли ние църквата? Виждате ли колко е важно да ги знаем тези истини? И това семе да го сеем навсякъде. Ето как е блажени нищите по дух, едно блаженство, когато го разбира, в него има и предпазна мярка. Там е тая клауза, в която получаваме отговор на този въпрос. Как да опаза себе си в смирение и да опаза себе си от гордост и славолюбие? Ето как. Когато всичко това, което притежаваш, да кажеш, то не е мое. Господ даде, Господ взе, каза Йов. А беше най-богатия човек на изтока. И за колко кратко време, само за един ден, една нощ, а и в един кратък период от време, от дни, загуби и децата си, и домът си, всичко. Богатството си. Жива вяра. Жива е тогава, когато има дело. Още едно обещание искам да ви дам. То е в пак 5 глава 8 стих. То е 6-тото блаженство. Там се казва блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блаженни. Блаженство означава постоянно състояние. Думата щастие, щастлив човек, трябва да знаете, че това не е постоянното състояние. Щастлив си за моментно преживяване. Щастлив съм, че срещнах еди кога си. Щастлив съм, че тази сутрин съм тук. Но вижте, това щастие за 2 часа и се разделяме. А блаженството е постоянно. Постоянно състояние на духа, на душата. И тук се казва, блаженни чистите по сърце. Защо? Защото ще виждат Бог. Много хора искат да видят Бог. И от вярващите. Искате ли да виждат и Бога, мили хора? Ако имат това желание, ако имат тази жажда, е добре. Ама чуйте отговора. Блаженни чистите. Чистото сърце. Ако аз се науча как да поддържам чистота на моето сърце всеки ден,
духовните ми очи ще бъдат отворени, за да виждам грижата му, любовта му, милостта му, силата му, присъствието му днес в моя живот. Слава на Бога! Блаженни чистите по сърце. Чистотата на сърцето отваря духовните очи и сърцето, за да разбираш и разпознаваш, че Бог не е далече и до по време на изпит. Че ти си с Него. Че Той е с тебе. И когато аз виждам Бога, когато разбирам, че Бог е с мен, тогава, вижте, отново изпълнение на това обещание. Всъщност, в тези две блаженства могат да се изпълнят други две обещания. Тези две блаженства, това са обещания. Блаженни, чистите по сърце, защото вижте обещанието. Ще виждаш Бога. Да виждаш Бога реално в живота си днес, това те държи и ти дава сила да стоиш в смирение, първо. Второ, благодарност. Благодаря ти. Благодаря ти, че ти си с мен. Да, когато дойде напъст, когато дойде бурята, ако всичко е мъгла в тебе, не виждаш Бога, не го чувстваш, не го разбираш, че Той е с тебе, тогава ти се бориш сам. Казва ми да са здрави предните зъби. А изпълнението на тези обещания ни помага да изпълним другите две. Виждате ли как са обвързани самите обещания? И как дават сила да стъпим върху нашата част. И тогава Бог е верен да изпълни Неговата част. Така че, искам да попитам. Разбрахте ли ме? Може би малко повече говорих с примерите. Разбрахте ли кога вярата ви е жива? Когато в едно обещание, зато и ви дадах тези три. Едното познато, а другите, блаженствата също са обещания, но чрез изпълнението на тези обещания, нашата част, ние имаме едно голямо обещание. Едното небесно царство е мое, а другото ще виждам Бога. Обаче, чрез изпълнението на тези две блаженства ни помагат да изпълним нашата част в другите. И в 1 Петро 5 глава, 6 и 7 стих. 6 стих беше: и тъй смирете се под мощната ръка на Бога, и Той ще ви възвиси своевременно. И продължава мисълта, изречението. И тогава всяка ваша грижа възложете на Него, Той ще се погрижи за вас. Тези две обещания, блаженствата, които ни помагат да съхраня и да стоя в позиция на смирение, всъщност и като имам знание за обещанието, че ако аз съм в смирение, всяка моя грижа, а те ще дойдат. Има ли някой, който няма никакви грижи? Освен някой бебе. Ама и то, когато оплътне, и това му е проблем. Когато жадне или когато напълни гащичките, пищи, крещи, не се стои около него. Това е неговата грижа. Да вика, да пищи. И когато дойде грижа, по този начин то казва, че има проблем. Това е. Но ние знаем наше. Всяка ваша грижа, възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Увереността на моята вяра и белега, че тя е жива, ако аз съм в позиция на смирение. А онова, което ще ми помогне, смирението да стане начин на живот, е да влезе в изпълнението пък на тези две блаженства. Ето връзката. Виждате ли, когато научите едно или две обещания, не спирайте. Те са хиляди, наистина. Обаче, не е необходимо да ги знаете всичките. Най-важните, които касаят твоето ежедневие, грижата, напъст, страдания, болести, проблеми, лишения, има ясни, конкретни обещания с моя част и Божия част. Изучавайте ги, търсете и обещания, които пак има наша част, но бих казал, като че ли са по-лесно за изпълнение. Примерно, ето сега блаженни нищите по дух. Забележете какво е необходимо там.
Просто да имам правилно знание за нещата, които идват до мене. Мои ли са? Или някой друг ми ги подарява? И когато ти знаеш, че те са от Бога, благодарността не отива на тия две ръце, не ги наслагваш върху себе си, за да си порасне гордостта и когато други ти кажат и да тупнат по рамото, да почва да ти растат крилата на гордостта и на славолюбието и да не можеш да се спреш, ами да кажеш, благодаря ти, Господи, защото всичко това е от теб, чрез теб и за теб. И вече по този начин ви ще блокирвате и това е най-добрата съпротива, която можете да дадете и отпор на дявола да ви мами и да ви лъжи, да ви открадне благословението на едно обещание. Считайте го за пълна радост, братя мои. Тогава, значи, времето, по време на изпитание се изпитва моята и твоята вяра. Първо, дали тя е жива? Разбирате кога е жива? Когато разбирате Божието обещание, стъпвате върху вашата част, то става начин на живот. Бог е верен, ще изпълни неговата част. Сега, второто нещо, което е необходимо за вярата, за да издържи. Прави ли ви впечатление, че когато разглеждаме случаите за изцелението, Исус употребява няколко пъти един израз. Голяма е твоята вяра. Или да кажем така, друг случай той казва, иди си, нека бъде според вярата. Тоест, да имаш. Като казвам голяма, някак си не може да изложим някаква единица, по която да разпознаем, но можем да кажем достатъчно. Да може Бог, когато погледне в тебе и ти да знаеш за себе си, достатъчна ли е твоята вяра, за да може да издържиш по време на изпит. Когато вярата ти е жива, начинател и усъвършител на вярата, кой е? Кой е? Името Исус. И как го прави той? Изведнъж ти стоварва нещо огромно. Първи изпит в живота ти е един стресиращ, един огромен изпит и той те смазва. Тогава няма откъде да дойде тая голяма вяра. Ти просто нямаш, това е началото. Все едно от едно малко дете да го пратите да работи. То още се учи. То може само да казва, когато е гладно, чрез плач. Когато е мокро да пищи. Когато е жадно да пищи. И майката му разбира езика. Как го разбира? Тя се знае, но го разбира. Тя разбира и като е питан, какво има ми? Гладно е. Какво има ми? Жадно е. То не казва такива думи. Но тя ги разбира, защото знае по график, горе-долу кога детето е предходното ядене и знае, че времето е изтекло и трябва да го нахрани. Трябва да му даде да пие. И пък когато пищи особено, по-така особено, значи гащичките са пълни, то не може да ги търпи. И тогава пак тя знае, ми направила е билята. И така. Сега, голяма вяра. Как се придобива тя? Или по-скоро нека бъде достатъчна. Защото в повечето случаи той казва, иди си, нека бъде според вярата ти, а в други случаи казва, като видя вярата им, трети случай казва, голяма е вярата ти. Ето ви един пример, стотника. Това е римския стотник, това е в Матея 8 глава. Първият случай за прокажение, първата глава от 1 до 5 стих, от 5 стих надолу е случай с стотника. Римски стотник, времето на Римската империя, той е господар на света. Той има подчинение на себе си близо 1000 войници. Този човек имаше един слуга. Той имал много слуги, но един слуга, който боледуваше тежко, беше на смъртно легло. Стотникът беше чул за Исус. Интересното е, че когато стотника принесе молбата си пред Исус и му каза, слугата ми лежи тежко болен в домът ми. Тогава Исус му каза, ще дойда и ще го изцеля.
Чуйте сега какво каза вярата на този човек. Това е вярата. Вярата има глас. Господи, Господи, не съм достоен да влезеш под стрехата ми. Кажи само дума. Откъде придоби тази вяра? Ами казва, и аз съм властник. И аз имам подчинение на мен войници. Пък да ни кажа, че и ти си мой слуга. Защото вие сте роби, евреите. Но виж, не си го позволи това. Каза, и аз имам подчинение на мен войници. Казвам на един, иди там, направи това. На друг, иди там, извърши онова. И те отиват и вършат волята ми. Ти си Господ. Ти си Месията. Ти имаш подчинение на себе си духовни сили. Кажи само дума. И тези сили ще се включат в действие и ще изпълнят волята. Какво беше поведението на Исус? Беше шокиран. Беше страхотно, приятно изненадан от тази вяра и каза: хей, хора, никъде в Израел, Божия народ, който е просветен, който има Божието Слово, аз не намерих такава вяра. А този езичник, римски стотник, каза: голяма е твоята вяра. Иди си, както си повярвал, така нека ти бъде. И слугата му здравя в същия час. И когато отидоха от дома и видяха, че слугата, той попита в кой час му стана, и те му казаха. И той разбра, че стана в момента, в който Исус каза: нека бъде според вярата ти. И целението се случи. Още един пример ще ви дам за голяма вяра, за да може да я схваним. Една майка отива за дъщеря си. Ханаанката. Това мисля, че е 15 глава на Матея. Там се казва, нека да го прочетем. Ех, добре. Този случай ще прочетем. Това е от 21 стих. Исус, като излезе оттам, се оттегли в тирските и сидонските предели. Чета Матея 15 глава от 21 стих. И ето една хананка излезе от онези места и извика: смили се над мене, Господи, сине Давидов. Дъщеря ми зле се мъчи от бяс. Но той не отговори нито дума. Учениците дойдоха, му се молиха, като казаха: отпратия, защото вика подирени. Ти мълчиш, не отговаряш, ама тя не спира. А той в отговор каза: аз съм пратен само при загубените овце от Израилевия дом. А тя дойде, му се кланяше и казваше: Господи, помогни ми. Забележете как се обръща тя. Мнози му казаха: Назарянина, мнозина му казаха: учителю, а чуйте тя: Господи. Господи, помогни ми. А той в отговор и рече: не е прилично да се вземе хлябът на децата и да се хвърли на кученцата. А тя каза: да, Господи, но и кученцата едат от трохите, които падат от трапезата на господарите. Тогава Исус в отговор и рече: о, жено, голяма е твоята вяра. Нека ти бъде според желанието. И чуйте, и дъщеря й оздравя в същия час. Вижте голямата вяра. Голямата вяра не е сляпа. Тя не е вяра, която да налучква отговорите. Не. Тя е вяра, която вижда изходния път, има знания, мъдрост и сила, за да го премине. Ето е вярата. Тя знаеше, т.е. от това, което тя е чула за него, дали лично е присъствала на някой от събранията или просто тя е чувала свидетелство на други хора, не знае. Само знае, че тя се обърна по най-правилния начин към него. Господи! Първо, тя викаше, разбираше от какво има нужда, че това, което иска от него, е по милост, не по заслуги. Второ,
Тя го нарече Господ. Господаре. Месия, Бог в плът. Не учител. Учител може да бъде всеки човек. Някой от старовремените, пророк или нещо друго. Не, тя каза, Господи, очакваният Месия. И беше настоятелна. Тя познаваше сърцето на Бога. Не може този Бог, който е любящ Бог, който говори за любов, сега когато тя, с майчената любов, излива болката си пред него и иска милост не за себе си, а за дъщеря си, тя знаеше как да го превземе това сърце. Настоятелно, смирено, милост и вик, докато получи отговор. Как сега Исус, вижте какъв отговор и каза, при който малката вяра ни би издържала. Съжалявам, но това не е за вас. Това е само за децата. А вие сте кученца. Боже мой! А кажете ми, че съм куче. И тогава наистина ще ме охапа като куче. Но слава Богу, че тази жена не се обиди и вижте вярата и как отново. Е, това е познаване. Вяра знаеща, разбираща, просветена. Не сляп. Да, Господи, продължава с тази дума, да, Господи, но ти разнаеш, че кученцата стоят по трапезата, нищо, че не им хвърлят специално за тях, ама те знаят, че ще падне нещо от богатата трапеза и за тях ще има. Ето е вярата. Вижте как оставя Бог. Той знаеше тази вяра. Той знаеше сърцето, но остави изпита да се развие до там, че цялата вяра, която тя имаше и нейните възможности да излезат на показ. И сега, когато ги четем, на нас не става ясно. Как ще порасне твоята и моята вяра? Пак ще повторя и ще се върна назад. Първите изпити, които идват в живота ни, те са малки. Те са да, това са бих казал, прохождащите опити и опитности на моята и твоята вяра. Когато малки изпити, за първи път ти ще упражниш вяра и ще очакваш директно от Бога решение на проблема. Аз казвам, и винаги ще го казвам, всяко добро и всеки съвършен дар идва от Отца на светлините. Лекарите от кого са? Те са от Бога. Те са за да помагат на нуждаещите се. Да, но примерно сега, имаш ли случаи, в които имаш леко нещо неразположеност и веднага се разтревожваш и тичаш, дигаш бързи помощи, отиваш при лекари, а може би трябва едно хапче само да пиеш или пък една молитва да произнесеш и решението да дойде. Пробваш ли го това? Тук не става въпрос. Първите изпити на вярата трябва да са допустима, как да кажа, допустимо допускане на опасност да се развие в тебе до решение да очакваш да провериш истинността на твоята вяра. Дали работи или не. Ако ти никога не упражниш вяра, как ще разбереш твоята вяра дали работи или не? Колко голяма е твоята вяра? Как ще го разберете? Ами опитност. Вие сте упражнявали вяра, вие сте практикували вяра и това ви се е случвало. Аз съм ви разказвал за моя живот, имали сме много тежки изпити, стигали сме до смърт, когато сме се молили за възкресение, Бог го е дал. Ама това не беше първият изпит. Преди това имаше низ от изпити, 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 в които аз упражнявах вяра, и когато дойде голямото изпитание, аз не бях затруднен да кажа точните думи. Ти си мой приятел. Не е възможно. Това, което си ми подарил, ти да ми го отнемеш. Ей, така брутално. Ти не си такъв Бог. И тогава дръзнахме да искаме възкресение и Бог ни го даде. Пред моите очи и пред очите на моята съпруга. Ние видяхме как детето ми възкръсна. Как? Ако това беше първият ми изпит в живота, това щеше да ми убие.
Затова трябва да знае кой е начинателя и усъвършителя на моята вяра. Зато и казва, никакво изпитание не ви е постигнало, освен онова, което може да носи човек. Но заедно с изпитанието, Бог дава и изходен път, така че да може да го издържим. Но това е при условие, че вярата е жива и достатъчна. Затова упражнявайте, изучавайте обещанията, откривайте вашата част и ги упражнявайте. Няма значение в момента в какво цветущо състояние си. Няма значение дали в момента имаш нужда от Божията част в даденото обещание и ти си казваш, за какво да го правя сега това, като нямам нужда от него. Да, ама когато дойде да има нужда от него, ти няма да си готов. Затуй, нашата част е днес, Божията част е когато дойде проблем. Това касае, ако щете, и нашите взаимоотношения. Кога трябва ти да сееш? Нуждата на твоя брат е време за сеене. Това е сеитбата. А когато дойде твоята нужда, е време за жътва. Тогава Бог има грижата. Така че благославям ви в името на Исус. Вижте, че можем да постигнем състояние, в което по време на изпит да се радваме, да изживяваш трепет от това, как моят Бог ще се намеси. Как ще реши проблема ми? Не знам. Беше тежко, беше трудно и се чудихме как ще си дойда от морето до тук. А пък то така стана, че след сега миналата от понеделник, да, понеделник, вторник, не, от сряда. Сряда вече нещата станаха повече приемливи. Можех да стана, да отида и в Балкана отидохме. Там пък отидохме, защото имаше определена, нали, цел, имаше хора, които искаха да чуят. Но факт е, че отидох. Дори не можах да дойда на църква. Но Господната вечера моята съпруга дойде и ми донесе вкъщи. И ми беше много тежко, че пастор Бождар беше тук, нали? Е, слава Богу, че един от двамата е бил тук, за да може, нали, да се обслужи трапезата. Така че бъдете благословени. Нека да се изправим да завършим. Отче святи, верно и истинно е Твоето Слово. То е опитано и наистина е щит на тези, които уповават на Него. Аз зная, че една вяра основана на Твоето Слово, когато стоим в нашата част, Ти си верен и праведен да стоиш в Твоята, защото тогава вярата е жива, работеща. И когато дойдат първите опитности, те дават и придават твърдост, т.е. сигурност, убеденост, че каквото и да се случи по време на бурята, ти си с нас и виждайки те, че ти си в близост, ще се намесиш точно когато е необходимо. Благославям с тези думи църквата ни. Да бъдем една силна църква, която издържа каквито и да е изпитания да дойдат в личен план и като църква, така че името ти да се прослави, стоейки твърдо в вяра, доверие, упование на теб. Благодаря ти, че те имаме. Амин. Бъдете благословени, имайте една... Бъдете благословени, имайте една добра седмица и Бог да бъде с всички вас. Амин.